أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Садик разделително разказах за неговия живот. Онези хора, които не платиха закат, както мислеше и както отнася с тях, за тази тема разказах. В историческа книга Тарих Табри пише Асад бин Афан и те племена Хуайла бин Халид, който каза, че е лъжлив пророк, и се събраха на неговите ръце, освен няколко хора. Племе Асвад се спира на мястото събира от племе Ад на едно име на човека по пътя на Мека, и около има червени планини, затова нарекат това място така. Фазара и Гатфан със своите приятели отидаха на място Тиба, се събраха в север те на границата, се събраха Сал бин Саб и Мурра и Абас, техните помощници на мястото Абрак се събраха Рабаза от долините на Медина, една долина Абраку Забада, и беше от племе на Бунузбиян. Някои хора от Бана Канана се събраха, се срещнаха с тях, и те имаха две групи. Една група в мястото Абрак стана и другата група Зулкаса отиде. Зулкаса от Медина има 40 километри или мили има. Зулеха изпрати на Хибалите. Хибал беше синът на брат на Хулеб, така Хибал стана глава на Зулкаса, където Асад и Лес и Тил и Музлич и те се събраха. Уав бин Флан Санан на мястото Абрак беше глава на Мурра племе, и Салба Ябс Харас бин Фула глава стана, който беше от Бану Субе. Тези изпратиха своите племена, които дойдоха в Медина, и всяко племе изпрати на своите хора. Онези хора, които и дойдоха, те станаха пред главите на Медина. Хазрат Абас не взе гости и изпратиха на пари Абу Бакър с това условие, че те ще се молят молитвата и няма да дадат закат. А Бог дал сила на Абу Бакър. Абу Бакър каза, ако няма да даде едно въже за камила, аз ще правя джихад с тях. И гледайки онези хора, комисията, които се върнаха от Медина, как те мислиха, разказвайки това, един писател пише, тези
комисии, когато гледаха, че Абу Бакър е много силен, те имаха две неща в главите си. Първо това, че няма да говорят за закат. Заповеда на исляма е ясен и халифа е силен на това. Особено това, когато мусулманите знаят, че кой какво иска Абу Бакър и те ще помагат на Абу Бакър. На второ място Хейш и мусулманите знаеха, че мусулманите са малки. Те да нападат на Медина така, че ислямската държава да нападне. Те мислиха така и така да свърши тази религия. Така ще вършим ние. Те мислиха така. Така ще ние имаме цялата земя. Тези хора се връщайки казаха на своите племена, че сега много малко хора в Медина и ние трябва да нападнем Медина. На друга страна Абу Бакър знаеше тези неща. Той, когато отиде тази комисия на всичките места на Медина и защитници изпрати, Хазрат Али, Хазрат Зубайр, Хазрат Тала и Абдулlah бин Масуд имаха тази работа. Войната развия Саад бин Аби Вакас, Хазрат Абдурахман бин Ауф също писаха, че те също имаха работа да защитават Медина. Освен това Абу Бакър дал заповед на всичките хора в Медина да се събират в джамията и каза на тях, че цялата земя стана неверниците. Тези комисии гледайки на че вие сте малко хора и вие не знаете през деня или в нощта те ще нападнат на вас. И един брид място на 12 брид се 12 мили. Те първата войска остава там. Някои хора желаеха, че ние да приемем техните условия и да имаме мир с тях. Но ние не приехме и отказахме от техните условия. Затова сега приготвяйте за войната. Абу Бакър знаеше това и онези хора, които отказваха да дадат закат, когато се върнаха от Медина, само след 3 нощи, тези нощта през нощта, нападнаха на Медина от своите приятели и оставиха назад, че те да помагат на тях. Зохиса от водите на Бану Хазара има и между Рабза и Нахал има това място. Тези хора, които нападнаха през нощта, те пристигнаха до Медина. Там имаха войници и бяха и други хора, които накачаха на големто. И тези защитници казаха, че враговете идват и да съобщават на Абу Бакър. Някой изпрати Абу Бакър дал, че всички да станат твърди на своите места и цялата войска така прави. След това Абу Бакър в джамията, вземайки се яздейки на камилите, отиде към тях и враговете така изчезнаха там. Мусулманите с камилите отидоха за сад тях. Зоиса пристигнаха там и друга техните помощници, че имайки въздуха и излязоха срещу мусулманите и на те и хвърлиха тези и камилите имат страх от нещата, които идват към тях и мусулманите така извадиха, че мусулманите, които се ядиха, че не можаха да ги събират и мусулманите нямаха вреда и враговете така мислиха, че мусулманите са слаби. Те нямат сила и те своите приятели, които в Зулхаса бяха, съобщиха на тях. Те имаха доверие на тях, дойдоха на тази група, но те не знаеха,
че Бог е решил друго за тях, което той ще изпълнява. През нощта Абу Бакър приготвяха своята войска и приготвяйки до сутрина цялата войска поправяйки пеша излязоха. Нуман бин Мукаррин на Мемна, Абдулла бин Мукаррин в Месра и Суайд бин Мукаррин на задната част беше главите. Те имаха няколко хора, които яздаха преди сутрин мусулманите и тези хора бяха едно поле и те нямаха новина от мусулманите, че мусулманите убиваха тях. Само в този час беше война и слънцето не излиза, че тези хора имаха сражение, те избягаха. След това пише, че мусулманите взеха техни всичките животни. Хибал беше убит. Абу Бакър отиде след тях, докато пристигнаха до Каса. Това беше първата победа, която Бог дал на мусулманите. Абу Бакър на Нуман бин Мукаррин изостави на тях на същото място и самия се върна към Медина. Това пише в Тарих Табри. Тази война сравнява с битката Бадър, нека пише на това място. Абу Бакър с вяра и доверие и с твърди стъпки. Така той дал пример, че мусулманите помниха на битката Бадър. Това беше първата битка на Абу Бакър. Беше равно на битката Бадър. През деня на Бадър мусулманите бяха само 313 и невесите бяха повече от 1000 човека на това място също. С Абу Бакър, който беше война, мусулманите много малко бяха и срещу враговете Абс, Зугуян и Гатфан, техни племена, много хора бяха. На Бадър Бог дал победа на мусулманите срещу неверниците и тук в тази война Абу Бакър и неговите приятели имаха твърда вяра и имаха победа срещу враговете, както в битката Бадър. Имаше много други резултати и в тази битка мусулманите и на бъдещето на исляма показа Бану Зугян и Бану Абс заради това сражение. Те нападнаха на мусулманите и правиха мъченици на новите мусулмани, които бяха в техните племена, ги прави мъченици и другите племена така правиха. Абу Бакър се кълна за тези жестоки, че той ще убива на неверниците и от всяко племе, което убиваха на мусулманите, той ще бъде убит. И с Абу Бакър и когато хора, които не дадоха заката и другите племена, вземайки своето данъка закат, дойдоха в Медина, когато другите племена гледаха, че ако силните племена са такиви и слабите докараха данъка закат и някой идваше до вечерта и който през нощта идваше и някой в сутрин идваше, когато идваха в Медина и на всяка група, когато влизаше, хората казаха, че те докарват някаква лоша новина, но Абу Бакър на всяко място каза, те са благи вести, те ще помагат и няма да вреда. И когато знаеха, че тези комисии идват да помагат на исляма и докарваха данъка закат, тогава мусулмани казаха на Абу Бакър, че вие сте много благословен човек и вие винаги дадохте благи вести. По това време Абу Бакър каза, че лоша новина и хора, които идват бързо вървят и които докарват благи вести, те бавно вървят. Аз гледах, че какви хора са те. Онези след победа срещу онези хора, които не дадоха данъка закат,
в Тарих Табри пише, по това време толкова хора данъка закат, които бяха повече от нуждата на мусулманите. През тези победи и благи вести войска на Усама с победейки се върна в Медина. Когато Усама се върна, Абу Бакър прави на него заместник в Медина. Абу Бакър Синан Замри, той беше заместник в Медина и наказа на него и на неговата войска, че вие да имате малко почивайте и вашите камили да трябва да почиват. Абу Бакър се яздайки с хора отиде към Зулкаса. Но мусулманите казаха на Абу Бакър: о халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и се помолим на вас по името на Бога, че да не отивате там. Защото ако вие имате вреда, то цялата система ще бъде нарушена. Изпратите на някой друг човек, че ако той има нещо, че вие да изпратите някой друг човек. Абу Бакър каза: кълня се името на Бога, аз няма да правя така. И ще помагам с душата си и тялото си. И нападнаха на хората на Рамза. Абу Бакър, поправяйки всички неща, Зулниса и Зулкаса отиде там. Зулкиса от 40 мили до Медина едно място. Номан, Абдулла и Суед бяха на своите места. Абу Бакър на мястото на Брак на хората на Рамза и пристигна там, и там беше много силна война. И Бог дал сражение на Харас и Ос, които бяха глави на Мурра и Салба, и Худая и другите хора арестуваха. Абу Бакър стана няколко дни там и камилите и животните и бяха там в тази и Бану Суфиян отидоха в Зулзар, който от Сумера пристигна в Узаха е извор на Бану Азад, където Лая Зади и Кисат Абу Бакър. Там имаше война. След това един писател за онези племена, които имаха сражения, пише за тях: Абу Суфиян, Гатфан, Бани Бакър и другите племена до Медина. Беше правилно за тях, че да отказват от и да починяват на Абу Бакър и се срещнаха с мусулмани, да воюва с онези, които отказват от исляма. Разума също иска се и случки също казаха така. Те нямаха сила срещу Абу Бакър до границата на Рум. Медините, хората на Медина имаха много сила. Мусулманите имаха повече сила. И те не бяха слабост, които в битката Бадър и както имаха те. Сега Мака също беше с тях и Таиф също. И от двете групи те бяха по-силни от цялата Арабия. Тези племена имаха мусулмани, на които хора, които не станаха с тях, и така те ослабваха. Враждебна на мусулманите, че те бяха сляпи и те нямаха чувства към исляма. Те оставиха своите и на Бану Асад те се срещнаха Турайх бин Хуайлид, мусулмани, които бяха там. Те не можаха да ги спират. Хора, които пристигнаха, Турайх и мусулма, те имаха много сила. И в Йемен има се трябва да помните, тези хора правиха бунт. И това не беше за претендиране. И там беше война заради бунта. И тази война така дадоха отговор с войната. След победа срещу тези хора, които дадоха данъка закат, разказвайки и сина на Абу Бакър, Абдулла бин Масуд каза: след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ние станахме там
че ако Бог чрез Абу Бакр Сидик нямаше да помогне нас, ние бяхме унищожени. И ние сме казали, заради камили на закат няма да воюваме с другите. И ще се молим пред Бога, докато ние да победим. Но Абу Бакр Сидик срещу тези хора каза, че той ще воюва. Той представи две неща, не третия нещо. Първо това, че те да има сражение, ако не така, или да приготвя за война, или да напускат това място. Това означава сражение. Те да казват, че техните убити ще във ада и ние ще бъдем в рая. Това имущество, което взехме това, няма да вземат от обратно. Но това, което те взеха от нас, да се връща на нас. И да изгонят от града, да бъдат изгонени от града, да напускат от своите места и да живеят в далечните места. А Муслим Ауд разилата анху каза, че след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато няколко племена отказваха да дадат закат, тогава Абу Бакр срещу тях стана за битка. Тогава положението бе такава слабо. Те с Умар посвети, че да станете мек с тях. Но Абу Бакр каза, преди разказах това, че какво има сила синът на Абу Кахафа, че да не подчинява на това заповед, който пророк със дал. Къде се имат Бога? Ако те ще дадат едно въже на пророка, аз ще вземам това въже от тях. И няма да имам спокойствие, докато те да не започват да дадат заката. Той каза на своите приятели, ако не искат да помогнат на мен, аз самия ще воювам с тях. Муслим отказа, че как той подчиняваше на пророка, че в такава положение, въпреки това, че големите последователи бяха срещу войната, но да изпълнява заповеда на пророка. И Абу Бакр беше готов да даде жертва. На друго място Муслим каза, че по време на Абу Бакр, когато разногласие, развод и бунт беше, само селата бяха и войска отиде към Сирия. Но пак той каза на тези хора не дадоха закат. Ако някой даваше въже в времето на пророка, аз сега ще вземам с сабия. Умар каза, сега не е време, че така да вземем данъка закат. Но Бакър не съгласи с него. Това означава, че данъка закат колко е важно нещо. Муслима, от който каза, в своя реч каза, където той разказва степени за такава страх от Бога, че колко е важно данъка закат. И онези хора, които вървят по пътя на страха на Бога, таква също каза, че ахмадите трябва да помнят това нещо, че колко е важно данъка закат и постоянно трябва да дадат. И на друго място Муслим Ауд каза, едно много важно нещо е да данъка закат. Но хората не мислят за това. След молитвата Бог дал това заповед. Абу Бакр каза, аз ще воювам с онези хора, които пророк се отнасяше към неверниците, и ще вземам техните мъже като роби и жените служници. Така стана след пророка, че в 3 града на арабите, и Мека, Медина и други град, селото отказваха от исляма, всичките хора. Аз му казах, че онези хора не дават данъка закат, да имате мир с тях. Първо живеем на другите хора, бавно те ще поправят. И първо има нужда. Онези, които са лъжливи пророци, трябва да воюваме с тях. Те имат бунт. Абу Бакр каза, че ако няма да дадат данъка закат, който те дадоха по време на пророка, аз ще воювам с тях. И ако вие сте оставите на мен и лъвове на
горите ще станат с враговете, аз ще воювам с тях. Това е от благословите на хилафът, че да изпълняват да шрия да халифа опитва да изпълнява шрия. А муслим отказа на друго място и друго обвинение има. И Бог от 13 века е дал отговор каза хората, че този заповед е за пророка, този не е за халифът, но те трябва да помнят, че когато Абу Бакр, когато обвиняваха за заката, така обвиняваха на него. Хуз мин амвалихим садака, че ти, това е заповед на пророка, този заповед на пророка, сега той него няма и този човек е починал, който трябва да се вземе. Абу Бакр дал отговор. Сега този заповед за мен. Сега пророк съм починал, шария продължава и сега халифа трябва да даде отговор. Той е далечен. И муслима отказа, когато произнесе този реч. И така и ние, аз казвам на човек, който обвинява на мен, че сега тези думи са за мен. А муслима отказа, че ако това време този отговор беше истински отговор и беше истина, Абу Бакр, който дал отговор, и това също е правилно, което аз казвам, че днес тези думи са мен и това, този заповед винаги ще бъде с хилафът. Трябва да помните това нещо. Това каза, че ако вашето обвинение е правилно, много заповеди има от Корана и това не е правия път. Той тогава каза тези неща, когато той един реч произнесе за благословите на хилафът на друго място. А муслима отказа, когато пророк съм починал, много хора отказваха от исляма. В история пише, само 3 места бяха, където в джамиите колективна молитва беше. И така в повечето хора от Арабия отказваха да дадат закат. Те казаха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям се него никой право има да вземе закат, когато в цяла Арабия така стана. И Абу Бакр искаше да стане строг с тези хора. Умар и другите последователи отидоха към пари Абу Бакр и преди, както разказах, те помолиха, че сега много сме слаби и много ще имаме вреда, ако няма мислим правилно. Ние посъветваме, че да не воюваме с така много голям враг. И онези хора, които не искат да сме меки с тях. Абу каза, че ако имате страх, отивайте където искате. Кълня се името на Бога. Ако един човек няма да стане с мен, пак аз самия ще воювам с враговете. И ако враговете влиза в Медина и убива на моите роднини, приятели и мъртвите жени ще имат улиците на Медина, пак ще воювам. И няма да спирам, докато тези хора да дадат това въже, което предадоха в заката, да започват да дадат. Абу Бакр и с кураж стана срещу враговете и най-накрая той имаше успех. Само това, че той мислеше, тази работа аз ще върша. Затова той каза на тези последователи, които дадоха съвет, че ако ви идват с мен или не, аз самия ще воювам с врагове, докато аз да бъда убит в пътя на Бога. И в този народ, който имат муслима отказа, такава сила има, където има такава сила, това ще има победа във всяко поле. И враговете нямат сила да останат срещу тях. И това е скрито нещо за развитието на народа, което трябва да помните за винаги. На друго място муслима каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям за закат, който имаше разогласие. Хиляди хора отказваха ислама, мусулман приготвя да падне на Медина. Абу Бакр, който беше халиф, той има новина, че мусулман с 100 000 хора идва към Медина. Това някои хора посветва на Абу Бакр, че сега имаме много слабостта и за закат има разногласие. Хората отказват исляма
И тук мусулман с голяма войска иска да нападне на Медина. Затова в това положение най-добре е това, че вие да не искате данъка закат от хората и да имате мир с тези хора. Абу Бакър и не гледал към тези неща и каза на тези посвети хора, че вие искате да казвате на мен, който Бог и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям и който е против техните заповеди. Закат е заповед от Бога и от пророка. Затова това е моето задължение, че за Бога и за неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям да пазя неговите заповеди и да опитвам. Посланик казаха, че положението е много слабо. Те да имаме мир. И Абу Бакър каза, че ако вие не воювате срещу враговете, то вие може да отивате и останете в къщите си. Къде се името на Бога, аз ще воювам самия с враговете, докато те дадат това въже, което преди те дадоха по времето на пророка. И докато те няма да съгласят да дадат данъка закат, няма да има мир с тях. А муслимът каза, и за истинската вяра, такава вяра. И за това тази вяра, ако ние ще имаме, тогава ние ще разпространяваме истинското послание на ислама и ще имаме успех. Иншаллах таала. На друго място Муслим Мауд каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след смъртта му племена на арабите отказваха да дадат данъка закат. Те казаха, че Бог на пророка саллаллаху алейхи ва саллям не дал това сила да вземе данъка закат. Че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Бог каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям те вземи данъка закат тях. Та не пише, че някой друг човек след него да вземе данъка закат. Но мусулманите не приемаха това нещо. Там особено пише за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че онези хора, които отказваха данъка закат, и те така обвиняваха, че данъка закат само пророк съвсем щеше да вземе. Другите не. Заповеди за системата, те не са вечни. И тези заповеди бяха само с пророка. Но той каза, че това не е правилно. Истината е това, както молитва и постия не свършиха със смъртта на пророка, и така и системата, тези заповеди, които са свързани с народа и с държавата, те ще продължават. И колективната молитва, който е колективната молитва, тези заповеди трябва да имат. Винаги мусулманите да ги спазват. Това мусулманите след неговите заместници, те да изпълняват тези заповеди. На друго място мусулманът каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал и Абу Бакър разияллаху таала анху станал халиф, тогава цяла Арабия отказа освен Мека, Медина и едно малкия град, и другите отказваха да дадат закат. Казаха, че Бог каза на пророка, че хуз мин амвалихим садака, от техните пари да вземе садака. Другия няма сила да вземе от данъка закат от нас. И целите араби отказваха и приготвяха за война. Те станаха срещу мусулманите. По времето на мусулманите, мусулманите бяха слаби, но и те не нападнаха. Те нападнаха по един. И на битката Ахзаб, когато всичките колективно нападнаха на Медина, на мусулманите, тогава мусулманите имаха сила. И пак нямаха толкова сила, че в бъдещето те да нямат страх, когато пророк се отиде да победя. И за Мека някои другите племена станаха, и така Бог да сила на враговете да нямат сила, че всички да срещат. Но по времето на Абу Бакър и веднъж цялата Арабия отказва от исляма, само Мека и Медина и малкия град останаха мусулмани. Всичките отказваха да дадат данъка закат.
и вземайки войски срещу мусулманите излязоха, а не само отказваха данъка закат, също приготвяха за войната. И някои хора имаха 100 хиляди войници, но те мусулманите имаха само 10 хиляди и само в Сирия тази беше, къде до смъртта на пророка се приготви, срещу румите приготви и Усама беше офицер за това. Другите хора, които останаха, или бяха слаби, или стари, или няколко млади хора. Гледайки това положение, последователите гледаха и така Усама ще отиде с войската си. Тогава кой ще пази на Медина? И големите последователи с Пари Абу Бакр отиде, преди разказах и казаха за малко време да спират това. И когато изчезна това нещо, положение, тогава пак да изпратят на Усама. Но сега, ако ще изпратят тази войска, ще имаме много вреда. Абу Бакр се ядосвайки каза, дали ви искате, че след смъртта на пророка синът на Абу Кафа най-първо да върши това, те тази войска, която пророк е дал заповед да изпрати, и аз да спирам. Така че тази войска ще отиде. И аз ще изпратя това, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал заповед. Ако вие имате страх от враговете, изоставете на мен. Аз самия ще воювам с враговете. Така муслимът каза, ябудуна мин ла юшрикуна би шай'a, че те се молят на мен, вярващите, и няма да бъдат равни с мен. И те ще, които пазят хилафът, които са свързани с хилафът. И това е положението, което за системата на хилафът продължава и ще продължава. Казах, че втори въпрос беше за данъка закат. Последователите казаха, че ако не можете да спирате войска, така да правите един мир с тези хора. Кажете на тях, че тази година няма да вземат данъка закат и така те ще помирят и ще няма да има раздор. Но Абу Бакр каза, няма да стане така. Така той не се съгласи с тях. Последователи казаха, че войската на Усама ще отиде и няма да имаме тези мир с тези хора. Тогава кой ще воюва с враговете? В Медина само има слаби, няколко болни и няколко млади. Как те ще воюват? Абу Бакр разилата рано отговори, о моите приятели, ако вие не можахте да воювате с тях, Абу Бакр самия ще излиза срещу тях. Това претендиране на муслиманка на този човек, който не беше воювал много войни, за когото хората мислиха, че който е слабо сърцето и така кораж и сила и доверие, откъде дойде в него. И това имаше доверие, че Абу Бакр разбрал, че аз съм станал халиф от Бога и аз имам задължение всичките работи. Това е моето задължение срещу тези врагове да стана. Победа има или не, това идва само от Бога. Ако той иска да даде успех, той ще даде. Ако няма да иска, всичка цялата войска няма да вземе този успех. Абу Бакр Садик разетарано, че как решава, има резултат. Аз муслима пише, Абу Бакр, че срещу последователите изпрати на Усама бин Зайд с войска към Мута 40 дни и имайки победа, те се върнаха в Медина и всичките гледаха помощта на Бога идва от небето. След това Абу Бакр отиде към онези хора, които бяха лъжливи пророци и така той воюва с тях, те унищожава на тях. И този раздор изчезна завинаги и така и муртадин, които отказваха исляма,
и големите последователи не бяха съгласни на Абу Бакър и казаха, онези хора, които казват, че Бог е един и пророк и само не даде данък закат, как да воюваме с тях? Но Бакър с сила каза, тя ако днес ще позволяваме да не даде закат, бавно хората ще оставят молитва и постия. И ислям ще стане само за по име. Затова от такава положение Абу Бакър срещу тези хора, които не дадоха данъка закат, воюва. И резултат беше в това поле. Той имаше победа и помощта на Бога. И всички тези хора се върнаха към истината. Тази тема ще продължава, иншалла. Ще разказвам повече. Както винаги пред дни казвам за положението на света. Да се молите, винаги да се молите, да не ослабвате, повече да се молите, че хората да се разпознават със своя Създател. Само това е решение, което ще пази на света от нарушения. Нека Бог да бъде милостив и да приеме нашите молитви. Искам да разказвам за един човек, който е починал, господин Молана Мубарак Назир Сахиб, който Джама Канада беше принципал и мубалик инчарж беше в Канада. 8 марта е починал, 80 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. С благословите на Бога беше муси. Много смирен, уповаваше в Бога и се молеше и търсеше помощ от Бога. И като набожен, гледайки на него, винаги мисли, че той е истинския богобоязлив човек, Божия човек. За неговото семейство искам да разказвам. И баща му, Мола Назир Али Сайм и Мукарма Амна Бегам Саба, той беше втория син. В неговото семейство Ахмадият, дядо му, Хазрат Баду Факир Али Сайб стана, който по време на Масия Мусалсалам прави бейт. И след това в Кадиян стана първо стейшн мастер. В Кадиян него дядо имаше, който беше Кри Манзил, къщата. Мубарак баща на Хазрат Мулана Назир Али Сайб, Муслим Мауд разилата анху, както заповядва на него. 1929 първо в Гана той служи и след това в Сералун отиде. И 1943 година, когато връщате в Сералун, Мубарак Назир също беше с баща и майка, пътуваше към Сералун. По пътя има едно много чудесна случка стана. Мубарак Назир ще трябваше да пътуваме 3 месеца с кораба. Мубарак Назир беше 11 годишно момче и той разболял. И така той беше болен, че мислиха, че той ще почине. И в кораба пътуваха, както ви казах, на кораба, когато иска да качат и промениха преди пътуване. Преди той стана болен. И хората гледаха, казаха, че вашия син е много близо до смъртта, ако той ще почине, че ние нямаме място, къде да пазим неговото тяло. Затова няма да взимаме на вас заради това дете. Молана Сахиб каза, че втория халиф е дал заповед на мен и аз ще се кача на тази кораба. И пак с това словие позволяваха, че трябва да пишат, че ако синът му ще почине, ще го хвърлят в океана. И когато слевия капитан каза, Мубарак, майка на Мубарак Сахиб, тя започва да плаче. Мола Назир Сайб на него каза, че този син е нашия син. Ние ще отиваме на другия кораб. Мола Назир Сайб каза на своята жена, аз съм един мисионер, на когото Хузур, давайки едно задължение, изпрати. Аз не зная кога ще дойде другия кораб.
ти има и спокойствие, няма стане нищо на Мубарак. И той каза с много доверие, къде трябва да подпиша, дай хартия, и каза на капитан, ако той ще почине, и хвалят на него в океана, но искам да ти казвам, че той стане здрав. Така той уповаваше, който баща му имаше към Бога, че аз дал съм своя живот, за разпространяването на религия излязох и Бог ще пази на мен и на моето семейство. И с благословите на Бога, 11 годишно момче не само беше жив, и той беше 87 годишен и служи на Ахмадия джамат на Исляма и на постъпките на своите бащи той дал своя живот на религия и служи на религията и много хубави примери той дал за уповаване на Бога. След graduation той имаше много хубава работа, където той работи. След Муслим Мауд в Алфазър, когато чете това, че дайте своя живот за малко време, той оставяйки своята работа, той отиде за вакф при втория халиф за малко време и починявайки на халифа в 1963 година за вакфа отиде в Сиралун, където баща му Хазмула Назир Али Сахиб служи за дълго време. Неговият гроб беше там, Молви Назир Али Сахиб. Пристига в Сиралун, най-първо той отиде на гроба на баща си. Тогава той помни тези думи на своя баща, когато Молви Назир Али Сахиб 26 ноември 1945 година в своя реч той каза, днес ние за джихад за Бога и да разпространим исляма в Западна Африка и смъртта е свързана с човека. Ако не ще почине от нас, да не мислите, че това е далечното място, където малка земя. Да мислите, че в далечно място, където малка земя е за Ахмадия джамат. Това е задължението на младите да пристигнат там и да изпълняват този сел, за който, че като гробове ние ще останем. Това означава, малко земя ще бъде за Ахмадия, където един мубалиг е прогребен и заради този гроб той има тази земя. За нашите гробове ще ви казват своите деца да така да приготвяте, възпитавате, за които ние прекарахме живота, те да изпълняват. И изпълнявайки завещанието на своя баща, Мубарак Мулана Назир Сахиб там пристигна и става и гроба на каза, че лабек. Аз дам договор. В Сиралун той служи на Назир и на четвъртия халиф 1985 година отиде в Пакистан. 1985 година, когато се върна от Африка, четвъртия халиф той каза, че постоянно искам да дам своя живот и така Хазур прие неговата молба. И 1988 година като мисионер той отиде в Канада. Като различни места той служи като мисионер. 2003 година, когато решава джамия Канада да започва, който четвъртия халиф дал заповед и прави на него като принципал, но джамия не започна в неговия живот. След това започва моето време. И аз така съгласих, като четвъртия халиф прави, че той ще стане принципал. Той беше първия принципал за джамия Ахмадия Канада. 2009 година служи там, като принципал служи в джамия. В 2009 година мишнери инчарж Канада. Той е станал. 2008 година той служи като така.
около 59 години той служи на джамата като вакф. И така и като много събрания той участвал като заместник на центъра. Неговите речи за своите хора и други много харесваха, много действаха на сърцата неговите речи. Хората слушаха внимателно неговите речи. 2016 година той е в Гватемала да служи основа на Нур болница. След това неговите статии National News Canada и в Toronto Star и Ottawa Citizen те публикуваха неговите статии. Мауляна Мубарак Назир Сахиб книгите на Таджалият Илахия и Фатих Исламия той преведи на тези книги на Гълъф Прайси. Той също преведил на английски неговите роднини. Жена му Амтул Хафиз Назир и 3 синове и 2 дъщери има. Както ви казах, той имаше много атрибути и беше един пример като и за мисионер. Той беше един пример за мисионерите. В неговия живот правеше религията над светския живот. Показва, винаги той служи на джамата и подчиняваше на халифа, така както трябваше. Както ви казах, той произнасяше много добре на английски и на урду. Той произнасяше много добър реч. Тези речи действаха. Неговата жена пише, Амтул Хафиз Сайба. Целият живот той прекарва с Бога на страха на Бога и пазеше парите на джамата и много скромен човек беше. След Сералун той помагаше постоянно на бедните хора в Сералун. Каза, че аз съм свидетелка, че той беше примерен мисионер и примерен мъж и баща беше. Винаги гледаше, че джамат харчи толкова на мен, че как да дам полза на джамата. И също повтаряше, аз не искам, че халифа да си ядосва от мен. Неговите деца също напишат. Те всички така написаха, че баща ми уповаваше на Бога и в следващия живот има силна вяра, подчиняваше на халифа и имаше доверие, пълно доверие в системата на джамата. И след това много уповаваше в Бога. Винаги казваше, че Бог няма да изостави никога на мен и винаги ще помага на мен. И така Бог отнасяше с него. В данъка закат, където отиваше, когато стана мисиони инчарж, Амир Сахиб, където му изпратеше, или след ретайрмент, когато той стана болен, те взеха полза от него. Където отиваше, казваше да даде данъка закат, това действаше, защото той самия първо раздаваше данъка закат. След това посветваше на джамата. Големия дъщеря каза с хилафът. Посветваше да имаме силна връзка. Винаги опитваше да имаме уважение към системата на джамата. Той имаше ирание, че винаги да подчиняваме заповедите на халифа. Тя каза, че нямаше събрание, където не посветваше така. И внуци, когато събраха, те всичките имаха, че той ще посветва на нас. И посветвайки това беше, че винаги да не прекарвате времето в светския живот. Винаги трябва да имаме, опитваме, ние да имаме връзка с Бога и с хилафът. Казваше на нас, че работа на джамат ще бъде свършен, иншалла. Няма съмнение. Но ако вие няма да служите, Бог ще даде тази работа на другите хора, които вършат с добър начин. Малка дъщеря пише една случка,
в Сералун, когато построиха една джамия, когато хората искаха заплата, построиха джамия, нямаше пари. Тогава Мубарак Сахиб нямаше пари да им даде. Но Мубарак Назир Сахиб каза, че от сутрин да идват, ще им даде заплата. Сутрин, когато излиза от дома си, Мубарак Назир Сахиб гледа, че там чакат работниците и нямаше пари. Той каза на работниците, аз нямам пари, но се моля, изчакайте малко. Бог ще ви даде тези пари. Каза, че една кола дойде при него и дал едно нещо, там е пари, че слушаме, че вие построите джамията, той изпрати тези пари, вие да имате. Пред това Мубарак да пита, че кой изпрати, той пак се върна обратно. Давайки тази политика, той имаше доверие, че Бог слуша неговата молитва и той дал заплата на работниците. Така той ваше Бога и Бог също помагаше на него. Много други случаи има, които хората писаха за него. Мисионерите също написаха, както казах. Наистина той беше мисионер, който подчиняваше заповеди. Затова неговите речи действаха на хората. Но пред халифа той беше много скромен човек, смирен. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Деца и потомство да вървят на неговите стъпки. Неговите молитви, неговите деца да имат. И Бог да даде на джамата като него добрите хора. Особено в Джамия Канада тези мисионери, те писаха много случки с него, както посвещаваше, както учеше на тях за проповед и как ги учи морала и религия. Те много имаха благословия, тези мисионери от него. Те трябва да помнят тези случки, да не са само за разказване. Тези мисионери също да станат примери за тези неща. Нека Бог да им даде възможността за това също. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله